Не, как не те отбига, бе, в смисъл, ай си стига. Да. I'm so proud of this community. Бит! So proud of this community. Сине това! Чакай бе, стои са нашите хора, не стреляй по наша! От тук наляво, към ето хълма, където е. Hey everyone, today we're playing Airsoft in this abandoned Soviet mine. 250 couch commanders will be attending this Sunday game, organized by Airsoft Plovdiv. Виж го, ето го. Двама отдясно на белия бус. Някой със снайпер да дойде насам. Долу на 70 метра разстояние по главния път отдясно. Не, добре съм аз. Убил го. Ляв контакт! Контакт отгоре! Не го виждам. Изтигнал съм. Ето го. Ляво от вас, червен, крайното дърво. Скатал се някъде. Аха, виждаш ли го? Да. Опите. Браво. Никой. От тук има път, за да слезем надолу, вместо да забиваме в сградата. Червен, ето ги! Видях го. Убит! Сега, слушай. От тук наляво, към ето хълма, където е. Къде падат тия топчета, кажете От тук поне, не бе! стрелят. Така че от тук е... Разбрахте, знам. Даже ще ги видите. Ние ги гледахме до сега, да. Бавно се придвижете, даже те не очакват. Убит? Пичува. Моля да се бъде медик. Пред нас. Медик ли си? Не, Фак, малко. Добре. Аз. Ето така уютно. От, държата. абсолютно си. Да. Белезници ва има ли? Не бе, верно ли трябва? Ама те с пупчетата. Не, съмнявахме.
Син е това. Чакай бе, син си. Той са нашите хора, не стреляй по наша. Фу, как ми се прибих, не знам. Черен. Убихме го. Момчета, от тук, от тук. Сигурен ли си? Шами, викни просто, брат. Отвори ъгъла. Черен, черен! Тома! Братле, как не те отбига, бе? В смисъл, ай си стига. Да, да. Ме оцело, пича, ако искаш, тук ще го покажа. Братле, на флоатото нашарих преди да си отворил огън, разбираш. Не бе и така да е. Няма как ние да го свалиме и той да свали нас 4 човека. Това не е възможно. И нас стъбен и лизна. Чекай, искай да Алфонсо я остави го. И аз тогава излезнах 4 човека и тръгнах да ви търся и даже ти пуснах едно топче. Мале, само усетих, брат, само усетих как мина. Виж го, 15 пъти, а? Ето, виж бе, нацелихте 15 пъти, брат. Да, да, 5. Знай се го. Аз ще отида до варелите и ще го прикривам. Давайте. Убит! Какъв е шанса, брат? Братле, какъв е шанса да ме китнеш? Случва се. Нищо бе, работи още. Не бе, чулте се. Моля се.